Добър ден на всички и добре дошли на тази конференция. Това е старши тренер на Бокса Нюстюл, която предшества Пловдивското дерби срещу отбора на Локомотив. Както знаете, срещата започва утре в 16 на стадион Христо Ботев. Традиционно първо коментар на господин Стюл за начина, по който се подготвя отбора за този двубой, за състоянието на футболистите. След това и вие имате думата за въпроси. Господин Стюл, заповядайте. Както знаете, имахме така дълга пауза, почти от две седмици. Мисля, че тя използвахме като за възстановяване и за тренировки по най-добрия начин. Естествено, имах аз лично други надежди и други очаквания от тази пауза. Може би някои от контузените играчи, като Цветков и Домовчински, да се върнат, но за жалост така получихме и нов удар в лицето на Мариан. След това, за наша радост, националите се върнаха най-вече здрави, без някакви така, сериозни проблеми. Надявам се да също да са в добро състояние. Четирима човека, тримата български и Богдан от Македония. И имаме съвсем кратко време за, така, за тренировки на целия бор. Ден до това максимум. След като мача беше преместен за събота. Наясно сме с дербито. Така, смятам, че отбора знае важността на мача, знае отговорността, която тегне на играчите. Нещо, което лично мен и нещо, което аз ще искам от отбора е победа. Това е единственото нещо, което ме интересува и което така ще ме удовлетвори. Естествено, победата трябва да дойде и с добра игра, и с максимално желание, за да задоволим претенциите на хората. Не веднъж и два пъти съм казвал на отбора, че има изключително тежка задача този отбор в момента, който се гради от една година насам. Трябва да върне Ботев на местото, където е бил, където подобава. И със всеки изминат матч трябва да пречупва така, традиции, негативизъм, който е натрупан в последните десетина и повече години. Значи, футболистите знаят, че им тегне също така тежкото време, казвам, да са винаги на максимум и винаги да са така, на 100%. Затова нашето желание утре и цяло да изиграем един отличен матч. И това казвам нещо, което не удовлетворява в дербито е победа. Въпроси. Радио Пловдив. Ботев започна да побеждава лески вече, но неясно ли сте, че публиката на Ботев иска победа на Локомотив, защото няколко години, доста години няма такава. И в този смисъл, какво сте казали на футболистите и какво бихте искали да кажете и на феновете? Мисля, че с предния ми отговор ми казах, че искаме единственото, което ме интересува е победата в този матч. Не случайно го казвам. Естествено, също отговор, ако мога да казах на отбора, което е казал в първия ден, че трябва да върне Ботев там, където е бил преди. На пътя, в челото на класирането, в така непримиримия и неподържаем стил, който имаше на игра собствен и да побеждава естествено дербито. Това е наясно. Наясно сме също и, че Локомотив е доста по силен отбор през тази година, след идването така на много опитни и добри състезатели. В крайна сметка, казах, забравяме, всички ние трябва да забравяме и проблемите, и така отсъстващите хора, и е важно всички играчи, които са в Ботев, съм казал, винаги да играят на максимум. Мисля, че ако играем на максимум, имаме шанс да спечелим дербито. Притеснява ли това, че евентуално ще има някакво лаве в футболистите на Ботев, мачове в Европа се бяха и в националния отбор, а отбор на Локомотив Пловдив доста по-отпочинал и вероятно по-опитен, по-опитни футболисти? Да ви кажа честно, не. Единствено се притеснявам да видя как ще са националите, все пак над 10 дни. Не сме ги виждали вчера, имаха основното късно вечерта, се прибраха в сряда, вчера една лека тренировка. Така че ако тяхното състояние е добро, за другите футболисти не се притеснявам. Имаше време да възстановят и да потренираме.
колкото до опита и до класа. Смятам, че нашата група за последните 3 месеца изигра доста важни и отговорни мачове. Казах, такава е съдбата на този отбор и на тези играчи и на всички в клуба да променят традициите, които са натрупани през години. Така че знам, че е тежко, но няма невъзможни неща, ако още е достатъчно добър или ако достатъчно искаш нещо. Така че Ботев трябва да бъде и достатъчно добър и достатъчно да иска, за да така да спечели идеята. А имаше проблеми с отбелязването на голове по едно време. Смятате ли, че ще ги преодолеете точно на време? Ими надявам се. Казвам, за жалост, излиза още един играч. Лицето на Мариан, който е един от основните ни атакуващи полузащитници, който също бележеше голове, но пак казва, другите трябва да го заместят. Такава е съдбата на нас в момента. За жалост, не можем да използваме нито Иван, нито Домочински. Ще трябва да търсим други така решения на нещата. Като желание, като чиста тренировка и кондиционно, мисля, че Вандер е в прилично състояние. Естествено, близо 2 месеца не е играл матч, така че игровата практика при него отсъства. Но пак е радостно, че вече е опция в разширения състав. Марица? Тошко неделя нещо се чуваше за някакви оплаквания покрай мачове за национална отбор. Какво е състоянието му и това сполучливо, доста сполучливо включване, което направи националите, знаете ли, ще му помогне и на клубно ниво като увереност и така нататък. Доста сме коментирали така темата Тошко. Неделя първо мисля, че проблемите ни са толкова сериозни, които е имал в национална отбор, след като игра 2-та мача. Така че аз съм убеден, че който и да го попита, Тошко има най-голямо желание да играе в дербито. Естествено, надявам се представянето на националния отбор да му повдигне най-вече увереността и самочувствието. Предният дерби мач може би беше най-добрият мач, който аз съм гледал в лицето на Тодор Неделев по дербито, но просто нямаше шанс за вършащия удар. Така че надявам се утре да има повече късмет. Естествено, да даде това, за което очакваме всички от него и да си играе колективния футбол, който Ботев практикува. Оттам нагоре не трябва да го натоварваме с така някакви свръхочаквания от него. Искаме да бъде част от пъзела Ботев, който ще излезе на терена. Други въпроси имате? Някакво послание към предложението на двата отбора, тъй като последните дни се разсъдава някакво напрежение? Мисля, че миналото дерби мина в нормален тон. Нямаше хора, които живеят в един град, предполагам, че ще намерят най-разумните решения, емоциите да не взимат връх. В крайна сметка всеки да подкрепя отбора си. И най-вече всичко да завърши в услото на ферплей, както на терена, така и на трибуните. Винаги съм казал, че футбола е игра, която трябва да носи радост на хората, която трябва да носи забавление. Така че да, естествено, футбол има и победи и загуби. Човек трябва да знае и да побеждава и да губи. Други въпроси, колеги? Приемаме си.